Здравейте, мили мои харибота, и добре дошли в едно ново видео, където днес ще започнем една нова поредица, в която се връщаме в стари игри, които преди време сме играли, и искам отново да ги погледнем, защото днес ще играем играта Stairs, която се прежда Стълби. Тази игра сме играли при 4 години и една от най-така, които съм запомнил и съм направил голямо впечатление, заради това ще е една от първите игри. Играта се води страшна, ние сме някакъв журналист и разследваме трима човека или там, които са дегизанкуса, които са изчезнали и се вземем в някакви, помня, някакви стълби да слезем някакви. Така че нека започваме. Така че ако видеото ви хареса, искате още подобен видео, ударете бутон за харесване, абонирайте се на канала Харибо и сега има история. My name is Christopher Adams. Freelance journalist looking for a new story and someone to sell it to. Lately I've been looking into three missing people, but with no luck. Valerie Berkeley, James Reed, and Jean Jowers Remens. Berkeley was allegedly kidnapped by the other two and is presumed dead. There was no ransom note, no exchange. All three simply went missing for 3 years. Until now. Police found the body of a young female yesterday in the old factory outside of town. According to my contact, it was Berkeley, killed by strangulation. So why would a kidnapping victim turn up dead 3 years later? Are Reed and Remen still involved somehow? I'm on my way to the factory now. If nothing else, I'll get some photos before anybody else does. Това беше краткото въведение в играта. Накратко ние сме някакви журналисти, гледаме някаква история, която да я напишем и да я продадем някой, за да изкараме пари, защото по този начин се изкараме парите уж в играта. И от доста време разследваме за някакви изчезнали хора, от които са нали, някакви трима там Валери, Джеймс и Джон Лидери, знам какви бяха. Двама от тях са отвлекли единия. Сега са му открили тялото 3 години по-късно на единия, що са го отвлекли, що са го убили, я знам че. Но сега ще отидем да видим какво става и да се надяваме, че сме едни от първите. I found a way to the factory. Добре, и тук има едно нещо, което ще се опитам да направя в тази нова поредица на играта. Има на всяко ниво нещо като 8 снимки, които трябва да направим. И те са ето тези, така че трябва като ги видя начин някаква врата. Това мисля, че е тук още началото някъде. Някаква друга полуотворена врата. Нека видим какво ще правим. В момента сме някъде в гората и отиваме към някаква изоставена лаборатория, или какво беше? Май беше някакъв изоставен цех, не беше точно лаборатория. Аха, и тук не ще виждал. Какво пише тук? Не дакра. Не мога им тук най-вероятно, нека видим. Не, просто много тихичко се чува как се опитваме да отворим портата. А между другото, да, ето е вратата, не да кръл, затворена, иначе това е камерата. Би трябва да се доближа. Saving photo. Ето го вече, тук снимката е свет. Значи е, това не е до някъде целата. Да ръчим какво се случва и да направим тези снимчици. Try photographing the big door. Да се опитам да снимам голямата врата, ама аз вече го направих. Тук е някакви графити, не знам, натам не мога да ходим. Насам е, че може да ходим, но трябва да има охрана. Но всъщност няма никой. Hold the shift key to run. Натискам го спокойно. Тук някъде ходя, тук е чук барикадиран. Че, може ли се катери от тук всъщност? Не мога. Не мога да скача между другото. Има клякане, което ние буквално лягаме, ставаме едно с тревата. Но не можем да скачаме. И това би трябва да е другата снимка. Добре, нека сега снимаме и това. Saving photo. Yes, значи мисля, че няма голямо значение откъде ги снимаме някакви такива неща. И сега записвам нещо. Looks like it has been forced open and down the police would go in through a side door. Значи тук ел, някой е насилил вратата да се отвори, не влязва с взлом. Няма да е най-вероятно полицията. Тъй, че някой или нещо друго е влязло тук. Пак записва нещо. I got into the factory, the crime scene should be close. I should look around and take all the pictures I need. Значи тук казва наша, да се огледам, да направя всички снимки, които трябва. Сега обаче не знам кое търсим. Дали търсим това тук с Библия или какво трябва да е? Или тази тук долу? Но както ви казах, тази игра снимахме за първи път през 2019-та, буквално началото. Наистина ми остави доста голямо впечатление. Но сега тук трябва да се опитам също и да намеря кенчета. Така че за хората, които са гледали старите видеа, не се чудете. Хари, защо играеш отново? Аз не я помня между другото. Доста нещата не помня, които стават по-напред. Защото има пъзели, имаше някакви, ако не се лъжат, чудовища, някакви опоненти, някакви неща имаше. А накратко играта си е доста уличка. Ами нека видим тук, гледайте сега, върви на страни, обаче не мога да спринтирам. Много странно човек. Пък играта не е толкова стара между... О, не, някой затвори вратата.
А сега какво, какво ще правим? Ще продължим напред. Друго няма какво направим. Тук някаква контролна зала коста. Тук какво са правили тези хора? Бе? Значи някой е вървял след нас и някой е влязал преди нас в... Той е тук, ако трябва да е... Фабрика, девозан. Аз колко нарекох това вече? Значи лаборатория, цех, фабрика. Другото кошо е, което ще спам. Училище. И между другото, ако видите нещо, което аз пропускам в играта, напишете го в коментари, защото знам, че има тук там на някои места... Какво става с тази лампа? Тя малко поводя. На някои места би трябвало да има някакви странни неща, които аз ще ги пропусна. Но ето тук... А то не е хапчета, то е просто някакви кенчета. Busy vagabonds. Заети вагабонди. Ай, тук това не мога взема ли? What? Има пропускачка. Ето още една снимка. Нали това го направихме? Значи... Нямате... чай сега, това е гадно, защото аз съм... Трябва внимавам кое къде. Значи всичките мога да намеря прозрачен начин. Чай, тук е 5. Тук е буквално за това е 5. Окей. Играта е малко странна. Търсим също някакво тяло, което е отбелязано. Какво се записал този нашия? Чай, видим какво пише тук. Той е написал вече една страница. Тук е бил единият човек, който са държали. Който би трябвало да е някаква жена. Костане. Чакай. Това мисля, че са лентите, където пише полис. Чакай, са ми снимките, върни ми това. Полис мисля, че е това. Да, и тялото и тук. Значи ето е тая доната. Ето го е полис. Значи тук са намерили тялото. Why kill her and just leave the body? Did they panic or was it the plan to get rid of her? Защо са я убили и са оставили тялото просто е така? Или плана е бил за да се отърват и от тялото, обаче нищо не са успяли. Нека имаме тук, че пропуснах цяла стая, която, виждам, що съм пропуснал, защото няма нищо толкова интересно. Скичом масте анвандас. Ако някой знае какъв е този език, напишете го в коментари, защото аз нямам в момента никаква идея. Значи последната снимка, която търсим, е някаква доста тежка врата. И тук вече слизаме надолу. Лека по лека отиваме в подземието на тази фабрика. Смени се даже и атмосферата. Значи тя са ръждясали, значи това е доста старо. Наистина то се лечи, че е старо, де. Своя играта не знам в коя година трябва да се развива, обаче не, нали, предполагам, че нещо като 2010. Между другото се вижда как е... Аз мисля тук вече някакво такова разсъждам, кога е направена играта и всякакви неща. Обаче се вижда как като минаваме бързо и някои неща не ги зарежда веднага на момента. Вече може видите някакви такива дупките, много, много внимателно трябва да гледате. Чакай. Секунда, тук нямаш ли по някакъв друг начин да го виждам аз? Мога се закълна, че тук като бях вътре и погледнах насам, беше барикадиран. Или аз по някакъв начин поудявам. Интересно, може съм видял нещо друго, може просто аз да се бъркам. Но и от тази вратата, която трябва да снимам, и тук отзад не мога да отидем, разбира се. Тук е скицрум. Бе, нека да снимам тази врата. Направихме ли я? Да, направихме всички снимки за това ниво би трябвало. И сега отиваме към тези стълби, които са уша на началото на играта. Добре, конклужен. Ох, майко, това е много. Накратко, 3 години ги няма и няма как 3 години са стояли тук, така че явно са се движили. Защото нали тая е била отвлечена. Оп, стигнахме додолу. Къде съм в момента? Не. Аз бях стигнал додолу, това не е честно. Чай сега видим какви снимки търсим. Някаква снимка, някакъв човек. Предполагам, че това вече трябва да са хапчета, втората снимка. Огледало, бюро, някаква рисунка, предполагам, че трябва да е това на сцената, не може да е истински човек. И другите вече лека по лека ще трябва да се опитам, защото тук вече става доста едни и същи. Върни ми снимките, човек. Гледайте, има нещо като някаква тръба ли, която има отгоре, не знам. Някакво бюро, половината, което е снимано, и телевизорите, което е интересно, някакво друго бюро, което е снимано. Те, знам, че почва вече да. Тук тая ще плаче. Моля ти още надолу, между другото. Или няма ми позволи играта, защото има още стълби надолу. И тук... моля ти още надолу. Стига, че... аз се връщам на едно и също. Тя погледна секунда. Значи тук пред нас има тръби. Сега ще продължа още надолу да отивам. Или просто ще ме телепортира по някакъв начин, без да усещам. Я да я видя. Да, едно и също. Моля продължа надолу, колкото си иска. Мисля, че и нагоре ще е същото.
Но просто играта ме телепортира и сега си мисля, че има няколко етажа, няколко различни нива, пък всъщност е едно и също. Кой плаче? Къде си ти? Тук ли ще вече? Кой си ти? Hello? Hello? Who's there? How can you hear me? My name's Valerie. I've been locked in here. You have to help me. Че това не е ли уж горе е било тялото й? Или може да е друг човек това, де да знам. Обаче явно по някакъв начин се свързахме, нали, намерихме някои. Но това тук е много крипи човек, вече започва лека по лека с тази игречката. Оп! Тук се чу нещо. Къде си? Ти си, тя е там. А. Значи, тя в е тая стая, ето тук. И ключа за стаята е в ето сейф. Трябва да намеря комбинацията. А, ох, това е 6 цифри ли е, човек? Вау. Значи трябва да намеря A, B, C, D и F. Значи трябва да намеря букви, които са цифри. И с това тя цифри да ги използвам, да ги сложа на място на буквите. Има някакви врати тук, ако... А, добре, тая е отключена. Чай, теб трябва да снимам. Бам! Мисля, че това е първата снимка. Някакви хапчета, щупено огледало и някакво бюро. Кочерили би Валери in that case, who died in the factory if Valerie is down here. Значи наистина нашия потвърждава, че горе тялото, което са открили е било на това момиче, но тогава как е тя? И ако наистина е тя, кой или коя са открили горе? Friends came over to see her today. Stayed for hours in her room until I asked them to leave. She was getting a bit too excited. Това, което Doctor's Prescription... Ага. Това, което ми харесва между другото в играта, макар да е от 2015, е, че има, нали, озвучение. Някой ги чете тези неща, не трябва да ги четат. Макар че и те, тук, ако тях, и тях се бяха чели, ще бъде топа на топа. I renovated the room in the basement well before. If I'm going to do this, it should be done here, where I can be in control. Значи това някой други е писал тези неща, нали? Не сме ние, разбира се. Обаче тук пише, че е бил подготвен и най-добре всичко това, което искал да прави, трябва да го прави тук на този етаж. Значи насам можем да ходим. Нека можем на другата страна ходим, а все пак. Значи насам е кухнята и той прекарва доста време тук, като приключи с нея. Което звучи много странно, грешно, отвратително. Имаме снимка някаква микроволна, обаче ние нямаме тук микроволна между другото. О, добре, това са само обувки. Заключено, заключено. Ей, това мисля, че ми допада на тези игри. Нали, те казано от едно време, защото има някакви много глупави джампскерове, които се хващаш. Това мисля, че са някакви цигари, някакви други неща, които пишеш тук, обаче не мога да ги погледнем. А, май, това трябва да го снимам. Family Ties. Бе, защо ми отваря само това? Искам да ми отваря на снимките, не ме интересува нищо друго. Значи те и огледал. Я да видим тук има ли огледало? Е, това огледал, нали? Я да погледнем. Да. Че, какво? На огледалото тук на снимката се виждаме ние се едно, а пък тук всъщност не се виждаме ние. Значи по този начин изглеждаме... Изглежда нашия герой. Clinical Psychology Second Edition. Second Edition. И това май трябва да го снимам. Чай си. Не, не, защото помня, че имаше такъв стол. Да, значи половината ги намерихме, другите ще са малко по-странни. C, Bookshelf Row, F, Edition of Book. Какво? А, тук има номера. Как, чай, какво? Две... Чай, искам да погледна това отново. Значи, какво означава C, Bookshelf Row, F, Edition of Book? Clinical Psychology Second Edition. Аз трябва да си ги записваме на къде, човек. Ще си ги запиша на телефона, защото няма да стане толкова лесно. Значи Bookshelf Row би трябвало да е на кой ред ли, на кой трябва да се води на това на... за книгите, на кой е подреден, но което е на третото. Edition of Book е 2, защото е втория edition. Значи 2 от числата вече ги намерихме. Уж. Мадам, в кухнята... Бля, това е просто кенча с храна. Тя тук ли? А, купреше? Ей, какво търсиш там? Тук не мога ходим, да, съжаление.
Но насам можем да е където скицрум. Какво да означава това? Добре, не ми викай. Значи тук ма е нещо като някакъв архив. Иначе... А, тук мога да обречам, мисля, че не мога ходя. И тук трябва нещо да има. Защо? Обаче насам не мога ходя. What? Тук не трябва ходя, някак си не знам що. И що те са тъмно черни, нямат никаква текстура. Нека не съм. Уу. Кой това е, човек? Значи тук някъде трябва такава фигура, която е нарисувана, за да ме стресне. What? Окей, нещо става с играта, защото няма някои текстури ми. It has become a routine. He does the same things to me every day. Значи не знам от колко време е тук. Това за нея е станало като рутина. И прави едни и същи неща на нея всеки ден. Тук не знам дали мъчно дойдеш, между другото, ма теб ще снимам, защото ме трябваш за една снимка. Дата сейфа. Сега тъпото ще е, ако по някакъв начин играта е бъгава, понеже съм с по-нов компютър. Гледайте, не трябва да е по такъв начин. Защо е, че? I don't know what he'll do when he finds you. Да бе, спокойно, стига се викава. Трябва да побързаш. Не знам какво ще ти направи, като те открие. Еми, опитвам се да бързам, а... Не знам какво точно търся. Съзнам да, ама къде и? И това е като някакъв лабиринт. Тук има толкова много пътища, които мога да избера. Уу! Здравей! Saving game? Че, тук мога ходя, май. Да, ама това... Брат, аз нямам фенерче. Какво е това? Това е врата. Аз не виждам къде съм. А, тук не мога ходя. Как те е? Е тук аз ще мога да влизам тук под масата. И тая ми каза, не си сам там долу. Да, видях. Имаше някаква фигура, която стана жива на стената. Те се появи от нищото и просто замина някъде. И тая иска да ѝ помогна, обаче тя на мен не може да ми помогне. Тъй, че малко... тя ми е безполезна. Трябва да се махна от тук, не ме интересува какво ще стане, просто искам той да спре. Ами ще спре, ама... О, че е тук има нещо. Значи какво, няма да използва такива никотинови лепенки, иска... Нали, мисля да използва никотинови дъвки. Тук има нещо, като пише. Значи тя все още не е свикнала с новата и стая. И нещо и станало, защото се е подула там, се е ударили или тя се е ударила, де да знам. И би трябвало това... How do you know my name? I never told. We need to help each other, Mr. Adams. Don't you want to help me? Так, как оставя човек, так, как ми знае името? Аз не съм си казвал името. То тук става, почва... Доста шанта. Уу! А4D. Здравейте! Как се отворя тая врата? Нека запиша А4D7. И ни остават само още две числа, или те казвам букви, които трябва да мерим, които са Б и Е. Между другото, е това май трябва да го снимам. Защото това май не е... Такова... А да, това е телевизор. И също трябва да намеря някакви телевизори и... Това не знам как го опиша, което стане друго с някаква тръба, която има отгоре и нещо нещо като карта. I found 2 digits to the safe, A4D7, the rest can't be far away. Значи, намерили сме там още две числа, а това е началото. И другите числа не трябва да са някъде далече, което това е малко странно, защото... Нали, в другото намерихме две, тук намерихме две, дали в момента трябва да се върна и към... The last thing you need is in the storage room, behind the green door. Hurry up before he gets back. Значи на вратата има оставен ключ. Къде тя е? А, ето е. Е, мадам, какво правите? Тя просто стои. Това ключ го нямаше ми наряд път. Сте, че добре, що му казваш. Нека ходим да ги наведем тя. Тя просто си пее. Няма нищо странно в това. И тук има 5000 врати, които мога да се опитам да отворя. В това също няма нищо странно, разбира се. Нищо, че всяка е заключена. Нека позная, последната ще е отключена. What? Не? Никоя? Чек, какво е тук?
I will be free. Isn't that what you wanted, Mr. Adams? О, не, човек. В момента това, което чух, мисля, че не ми хареса. Тя каза, аз ще съм свободна, не е ли това, което искате го... Господин Адамс. А, значи, последните числа са B6 и E2. Хм. Интересно. Нека това да не го показвам, защото на YouTube не му харесва. YouTube едно време беше доста по-различен. А, но сега нека им. Значи, трябва да е 4... 6, 3, 7, 2, 2. Май това трябва. Добре, просто съм объркал вместо... написал съм третия, тъй казано, нали, третия ред, а трябва да е втора, което малко става. Къде, сега това за... А това е за тук, мисля, че? Да. Чакай. В тази игра не ли поводяваме? Май да. Я че я погледнем тъй тук. Има ли нещо? А, не. What? Чакай. Ама тя беше тук. О, не. Добре, това. А, и е това е едната снимка. Уоу, добре. Чакай видим другото, което ми става някакви телевизори. Значи ако тук не знаете какво да правите. Аре, брат, какъв е този стол? До някъде ще бъдете заседнали. Значи нека не се търсим много телевизори. Тая чухме се смея, което не е много хубаво. Тук какво има някакви офиси. А ни насяка има хубаво почти. Вау, това ми харесва. До сега всички врати. Имаше толкова много врати, които бяха заключени по някакъв начин. А сега мога да ходим навсякъде. Бля, там няма никой за сега. И това трябва да го снимам. Добре, това готово ли е с снимките? Yes, всичките снимки ги направихме отново перфектно, защото това мисля, че в предишния път, като минах играта, въобще не успях да ги направя повече неща. Тук има някаква туалетна. Има някой, който се крие. Тук мисля, че обаче не мога видя крака или всякакви такива неща. Какво е това? Просто влизаш и стоиш, усамотяваш се. Или някой просто е откраднал туалетната, не е нас очи да наистина. Някой да е взел туалетната, защото вратите са съборили тук, всяки други неща са направили. Ако трябва да стане... А, доколкото разберем, би трябвало идем към следващото ниво. Кое е това? Хапчетата! Тя ги изтървава. Чакай, тук има две врати. Тая е заключена. И тая е заключена. И няма нищо друго. И тук... А, заради това няма туалет на гледете. Като пустим камерата и откриваме някакви тайни местенца. Кое е това, бе? Красавец. Аудио бюро на доктор Фредерик Беркли. Август 29, 2006. It's been 3 weeks since Valerie passed away. All the attention, the media intrusion, became too much. We were making such progress. I even had a small hope that she could be cured. But the media outwindowed it after a filthy article. A disgusting piece of sensationalist journalism. It made her look insane, and me look like a pervert. Накратко разбираме тук, че тая Валери, която я видяхме и уж първо беше убита, след това я видяхме, че е жива, след това тя се уби, след това пак някъде избяга и сега разбираме, че наистина уж е починала. Омага, я тук е ключа. Аз... А! Здравей! О, не! Зад мен! Чай, че малко ми побиха тръпки. О, здравей! Аз тук идвах 10 000 път човек, тя чак сега след да нас стресне. Тук? Не? Тук? А, значи тая врата. А що не мога отида в другата? Или тук ще има някакъв ключ, защото това изглежда като някаква... има врата. А ето защо не мога да отида, защото имам таен вход. Специален само за мен. Чува се някакво сърцебиене? Или аз не разбирам? Има ли чудовище тук? А там трябва да отида. Порт Control B. Явам ще отворим някакви
вратя, ако стигна това нещо. Аха, я гледам. Охо, тук какво са ги правили? Мале, мале, мале. Тук са ги мачкали, са ги правили на кема. Но ай, там има още нещо друго. Но мисля, че от тук ще бъде това видео, защото има в играта доста неща, които се правят и не е толкова дългачка, така че искам да има поне още 1-2 епизода. Ако видеото ви харесва, като още подобни видеа на тая игра и всякакви подобни проекти, като тая, която играем стари игри, ударете бутона за харесване, абонирайте се на Haribo, в описанието долу ще намерите всякакви линкове за Sunday Habit, където има Haribo Merch, и за GPBG, където може да вземете всякаква периферия, с която Haribo ще вземете още 5% бонус намаление на цялата ви поръчка в сайта, така че отново към всякакви линкове долу в описанието в коментарите. А сега е време за златните Haribo-та, членовете на този профил, които ще бъдат списани тук до мене, така че обърна се и който е член, който подкрепя профил, скажа още повече видеа. И да, вау, тая игра са наистина, не си спомням толкова много какво се случва. Знам, че имаш някакви стълби, някакви пъзели. Сещам се малко повече за по-надолу, като слизам в едни мини, защото там става малко по-интересно. В момента тук се още навлизаме в играта. А не, тук вече не мога да се върна. Значи откъде дойдохме, няма вече. Какво стана? Така че ако искате може да гледате и старите видеа, защото там съм, така казано, по-млад. Едно време като започвах, те казвам да снимам по-сериозно. И сега вече се ги припомням и тези игри, защото искам просто да ги играя отново. Например тази я играем отново, защото аз много я харесвам. Аз просто, както ви казвам, останал ми с толкова много хубаво впечатление, че направо, не знам, пък и от 2015, не е толкова стара играта. В това време още е доста стари игри с тази поредица от време на време. Благодаря, че гледахте. До следващото видео и дождане!